много се говори за правителство на националното спасение. От кого ще ни спасява и кого ще спасява такова правителство? Хората искат да бъдат спасени от политиците на първо място. Така че правителство на националното спасение няма кого да спасява, както и този пост няма кого да спасява на празния Варненски плат.